Какво става, хора? Чай си оправя пада. Днеска ще продължиме с Among the Sleep. Съжалявам, че отне толкова време да кача втори епизод. Дори в момента не знам дали ме виждате в цел размер или просто нещо от тук отрезано нагоре. Никой не знае. Така, да сложим очилата. Защото сме фъкнати във зрението. Добре, тап топен. Фак, само едно ни остава. Сериозно ли само едно ще ни остане? И сега трябва да обикова. Окей. Давам по-малко. Така малко. Сейвинг. Нещо горе тропа. Между другото, миналия епизод горе взехме там бухала ли, какво се казваше. Не знам какво тропа тука. Тук няма нищо. Само ни праща. В какво само ми шуми лугата, не мога. Що си падна, бе? Не чувствам, че там дам нещо нагоре има. Тиваме нагоре. А там. А. Тук ще е. Сигурен съм. Нали? Кое е това? Ехе! Мърда, бе! Аз съм ви тук, Джак Спарал. Това от някакви техники от... Ла-ла. Отвори! Аре, бе. Ти отвори тоя съндък, бе. Ще кажеш, че вътре е хималайското злато, ако въобще има такова. Не има, нали? А. Не паде. Взех ли го? Взех го! Ай сега газ. Сега газ. Че идва. Нещо идва, сигурен съм. Що това послед... Винаги... Какво? Нещо... Там не... А! Нещо тропа. Чао, мамо. Чао! Не ме търси. Пеки. Газ. Къде е мечето? Теготе. Извинявайте за диалекта. Пак се повтори. Катап. Ей, сако. Ехо. Мали, колко си бавен като стоиш прав. А така на четири крака си като... Скачи тук. Са на къде сме? Са сме паркур левел... Е, защо това му бие сърцето, така ще изфръкне след малко. Айде, добре. Сега сигурно вие адски тъп, защото нищо не става. Може и майка ми да влезе по някое време в стаята, обаче вие не се притеснявайте. Така, нагоре. Добре, защо така крипи музиката, също нищо не става. И мен ми е дори сено, даже не ми пука, стири сумки. Ара моли го взема. Явно не може. Ще даваме газ направи. Това какво това някакъв друг спомни трябва да. Майко, помна първите ми клипове на геймплей. Значи просто играех, гледайки в скрин и нищо не казвах. Са устата не мога ми затворите. Ще сме... Jesus Christ. Дай ми бе това бе. О, шит. Closer and closer. Виж като изля отпред closer. Колко ми е ти? Не знам. Качай! През цялата игра чум някакъв странен звук в слушалките ми, защо? Виждате ли ме въобще? Ехо. Уф, както и да. Мале думе. Crouch for the... Forever. Now I'm not so sure. We have to find a way to safety. Find a way out of this mess. Катва... Oh fucking shit, piece of... Не бе! Как бе? Как му кръстихме? Юй ли го кръстихме? Юй. Кали беше?
Или пешо. Окей, за този епизод си Юи, хайде. Влази вътре. Учите ми! Стваре. Стваре. Давай. Хайде, де. Сега тука трябва да карам... Влак ли, какво така да въртим? Даже не знам как се кара влака. Това ми дойде на ум първото нещо, което се сетих. Беше влак. Айде, мечо! Глед са... Трик! Шот. Давай, давай. И аз това изпусих. Не, бе, мръдни, бе, мръдни. О, боже, трета земля, айде. Watch your steps! Не се притеснявай, моето момче. Аз съм се запасирал тук. Имам швейцарско нощче, нали така беше, да. Не се притесняваш. Значи, няма ни страх от това. Имам какво още? Имам мида, между другото. Тук още отпред. Още от лото. Какво имам още, къде се чувствам без... Защо... Що е така тъмница тука? Ехо. Окей, тук става интересно. Добре, че швейцарското и мидата са тука. Така че да и не е страх, нали бе, мечо? А така. Дай му газ. Ще лазим, че става по-бързо. И сега, ако изпищи нещо, ще изпадна от 100. Ако ми изрезам главата, верно ще изпаднам от стола от тят. С тия дупки тука, бе. Постат. Добър вечер. Вич, какво това е? О, боже. Пъзъл, ще редиме пъзъл ли кого? И сега, какво правя? А? Калъфи? Къде сте? Абе... О боже... Трябва да... Правим скавенджинг. Ще търсим разни работи. Добре. Ара... Уау! Леле. Доста интересно. Много мраза да снимам геймплей, защото тресня с фейскам. Не, че не обичам да играя, а фейскам. Защото направо си губа абонатите, като пусна фейскама. Падам. Не ми пука. Да, сигурно сега някой долу ще кажа, че идам от границата с тия дрей. Виж, ще изпадне. Ама, какво е такова? Тука, къде сме, бе? За жалост не мога да псувам. Няма да псувам. И не мога. Нали? YouTube. Правила. Точка. Обаче, Нолан... Фо... Нещо идва от водата. Добре, тук става интересно вече. Тук става... Какви сте знаци? Те това за какво е било тук? Качваме се, качваме се. Моля те, не пищи на на ушите ми, моля те. Много те моля. Това ми беше грешката тук да мина. Фак, не защото е грешен път, а защото са тук ще има нещо, разбира се. Кой грома само там, бе? Я по-добре да не гледам и да не питам. Че вземе случайно да разбера. Фак, накъде сме? Накъде сме? Горе. Добре. Какви сте столове насред гората, бе? Абе... Къде е смисъл, бе?
Сега пък къде съм? Каква е тази библиотека тук? Фак, там нещо грома, така че идвам насам. Печка, моля си изгорим. Разбираш, че може, айде да пробваме. Оу! Значи не може, окей. Исках да си... Но вече да не мога да правя самоубийствена акция. Да предприемеш, но винаги така става. Какво бълбукаш пъти, бе? Аз съм... Живо ли си, бе? Не си. Оу! Какво беше това? Тук? Аре, отвори. Фак. Не! О, да ти имам и отварянето 5 години. Ей, пъзълче. Ете, те сега стана интересно. Те сега стана интересно. В име... Добре. Къде съм, бе? Бега. Как е заскрицало това? Проверявам минутите хора. Айде от дупката! Не... И не... Не... Не! Ще изпадна. Ще верно да направим, не. Джъмп! Багнакс. И нещо идва да ми изиде. О, Jesus fucking Christ. Скача, бе, скача, бе, аре, бе. Аре, бе. И сега, какво единствения изход е смърт? Това ли? Искате ми кажа, че... Това? Е, бавате ли се с мене, какво? Единствения изход е смърт. Йей! Оми изеде, бе. Мечо. Континуние. Единствения изход е смърт. Браво. Добре, сте го измислили обаче. Тука поне си отворено. Оле боже, са до къде излезна пак. Но ще стане... Утре направо. Джъмп. Ай са, фаст. Ние вече сме мастера на тази игра. Наша дете, така, давай. Това е спидран на играта, дай ми господа. Кажете, време ли ми да се постригвам? Време ли? Време. Какво ли питам въобще, като никой не ми да стигна до тази минута? Ама здраве, да. Сега нещо ще изпадна ли, какво? Ооо, са трябва да скачаме там. Сейвинг. Значи хора, времения... Или... Нещо да ни скара дробата от страх. Или... Нещо да ни убие. Или... Да паднем като преди малко някаква пропаст, защото сме пълни идиоти. Това... Друг вариант няма. Оф. Мале думай. Айде. Хора. Това ще бъде за този епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да го споделите. Да харесате страницата в Facebook. Това. Надявам се с мечето Юи да сме ви били интересни този клип. И очаквайте скоро друг. And don't forget, stay cool. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.